Здравейте, това е продължението на матча Левски ЦСКА 1-0 в 50 и някоя минута. Емил Григоров получи дуспа и бележи много куриозно. Виждате статистиката, 7-1 шута в полза на ЦСКА, абсолютна доминация. И сега Божинов продължава. Какво да прави Божинов и печели корнер, обаче Илиев претендира, че такъв няма. 78 минута. Рафаел Бастос изпълнява. Там е Туре. Туре е високи. Какво? Вратара легна. О, това е 1-1. Пламен Димов бележи в 80-та минута. След отбивка на Туре изби с глава, обаче там Джаксън Менди успя да изчисти, обаче докато вратара беше на земята, Пламен Димов се възползва и отбележи гол във вратата на ЦСКА. Каква драма само. Сега с топката е Янчев, обаче отне Туре, Сани, Паскам, Мирисавлевич. Продължава Мирисавлевич. Лакомник, Иванов. Лъже двама. Малко се полаколи тук и няма какво да прави, освен да финтира, защото няма с кой да комбинира. Продължава Иванов. Леле, обаче все някога трябваше да му вземат топката. 86-та минута. Сега Допачев може да се възползва от това. Да, защото топката не излезе в тъч, обаче Димов отне и мисля, че излезе в корнер. Много е важно последните минути ЦСКА да надбележи, защото е 89-та минута и това може би ще коства победа за ЦСКА. Сега Сани, 3 минути продължението. Сани продължава пас. Леле, 2-1. Допачев бележи в 90-та минута. И може би това ще е край за Левски. Няма как да отбележат гол. Но все пак да видим. Бастос. Продължава Бастос напред. От него Мирисавлевич. Сега топката е в Сани. Иванов отне и това е края на матча. Левски ЦСКА 2-1 в полза на ЦСКА. Много детейска грешка в последните минути. Получиха гол и това костваше загубата на Левски. И това беше от мен, Стефан Иванов. Надявам се да ви е харесало и ще очаквам в коментарите да пишете какви клипчета да правя, съответно за какви игри, защото имам доста игри и не знам за какво да правя. И реших да започна с FIFA и това беше от мен. Довиждане.